залива Алики. Едно от райските кътчета на остров Тасос. Току-що пристигнаха два кораба, пълни с туристи и наскачаха във водата. Страшни. Ето ги нашите пса по Саро таверни, демек рибни таверни. Тук смятаме на обяд да прилапаме. Вижте само водата. За какво става на въпрос? Страшен рай. Рай. От друг поглед заливчето да хванеме. Господин Кръстев нещо иска да попита. Махни, че този запис го правя за Вили. Ето я компанията. Какво, приятели?